Що ме закачаш, ма? Чантата иска да ми вземи. Не, не ще да сне ноги и ръпото. Но... Как мога да и набидеш и да падне долу? Мале, сърди са. Дай да ходи, мамо. Ава, да ги да дам. Я не дам, бе, ние бъде. Я дам килобета. Много има. Да, и аз. Всички скачат. Мъничко се спря. Скоро. Мале!